Tienz Group е китайска компания за директни продажби на международно ниво. Дружеството продава добавки, продукти за почистване и специализирано оборудване. През последните 10 години името на Лиу Ксиоксия се свързва с дружеството. В структурата на корпорацията тя е успяла да постигне статут на златен лъв с 3 звезди. За да имаме успех с работата си с Tienz, трябва да съчетаем две неща. Първо, особено внимание трябва да се обърне на продажбата на дребно. Това е така, защото в този бизнес само продажбата на дребно може да осигури стабилен доход. На второ място, трябва да намерим сътрудници, тъй като това води до увеличаване на печалбите ни. За да станете консултант на Tienz, трябва да бъдете поканени като сътрудник от лице, което работи в дружеството. След това, трябва да закупите пакет на начинаещия и да попълните формуляр заявление за консултант. 3 урока по директни продажби с Tienz са уроците по математика, литература и занаяти. Урокът по математика е способността да говорите за системата от награди и грамоти, която се прилага от компанията. Урокът по литература е да усвоите знания, свързани с здравето, защото само ако разполагаме с това знание, можем да се опитаме да убедим хората да живеят в съответствие с принципа по-добре превенция, отколкото лечение и да използват добавките на Tienz. Следващият урок е за занаята. Това означава, че трябва да се научим да представяме продуктите, техните съставки и ефекта от тяхното въздействие върху организма. Най-важната част при директните продажби е контакта с други хора, които са не само клиенти, но които могат също така да се превърнат в сътрудници и така да изградим нашият екип. Друго умение, което трябва да се усвои, е организирането на срещи, на които се излага идеята за здравословен начин на живот с Tienz. Представяме продуктите на хората и говорим за работата и нейните принципи. В това отношение интернет играе все по-голяма роля. През него можем да представяме и продаваме добавки, както и да стигнем до клиентите. В този бизнес е изключително важно да имаме ясно набелязани цели, които искаме да постигнем, както и отдаденост. От решаващо значение е да разберем, че ако не инвестираме енергия, време, знание и пари, няма да получим всички умения, свързани с директните продажби. Трябва да дадем нещо от себе си, за да получим друго в замяна. Всеки решава за себе си кога и колко често иска да работи. От това зависи размерът на доходите. При работата си с Tienz, вие сами сте си шефове. Важно е да запомните, че отношенията служители-директор са напълно различни. Служителят работи в рамките на фиксиран период от време и получава заплата за това. Той не се занимава с развитието и разрастването на компанията. Това, което е важно тук, е да получи заплата. При работата с Tienz това не е достатъчно, защото това е бизнес на шефовете. Да заемете позицията на началник е единственият начин да управлявате ефективно своя екип, но това също така означава, че трябва и да се грижите за всеки човек, с когото си сътрудничите. Както можете да видите, успехът с Tienz се състои в обединяването на няколко фактора, които зависят изцяло от нас. Трябва да определим целите, които искаме да постигнем, да овладеем уменията, свързани с директните продажби, но преди всичко да бъдем последователни и постоянни в работата си.